Срив на стоковата борса, просрочени ипотеки, фалити на банки, финансов недостиг, криза, съкращения. Кога ще свърши всичко това? И откъде би могъл да започне човек? Forever Living Products е най-добрият вариант по време на криза, защото миналата година моят бизнес имаше ръст от 400%, което само доказва, че това е най-добрият бизнес. Forever отчете най-добрия месец в историята си, точно когато стоковата борса се срина с 700 пункта. Forever Living е най-добрата възможност за трудни икономически моменти. Не мога да кажа, че се чувствам част от икономическата криза. На практика тя не ме засяга. Познавам много хора, които не са доволни от живота си, но повечето от тях не искат промяна. А ако не се променят, икономическите тенденции ще ги принудят да го направят. В мрежовия маркетинг, всеки път, когато икономиката се срине, бизнесът ни процъфтява. Точно в този момент много хора търсят допълнителни доходи. Мнозина останаха без работа и имат нужда от пари. Имат нужда от възможност да печелят. За мен стабилност означава Forever Living, а стабилността зависи от желанието ми да съхраня семейството си. Бизнесът просто продължава да расте. Нашият расте вече 29 години и това много ни харесва. Forever Living е единствената компания в света днес, която ми предлага и здраве, и пари. А когато човек събере тези две неща, те се превръщат в свобода. Всъщност парите са си просто пари. Човек иска нещо повече, но ако няма време за семейството си и няма свобода, парите не означават нищо. Работим с Forever целодневно от 1995 година и съумяхме да си изградим бизнес, който далеч надхвърля и най-смелите ни представи. Помогна ни невероятно много, както финансово, така и здравословно. Преди да започна да се занимавам с това като бизнес, сериозно използвах продуктите. Приятелите на сина ми постоянно го питаха, защо майка ти изглежда като ученичка от гимназията? А неговият отговор беше, защото мама е продукт на Forever Living Products. Човек няма нужда да бъде отличен продавач във Forever. Мен не ме бива да продавам. Не ставам за продавач. Никога не съм умел да продавам. Дори не обичам продажбите. Единственото нещо, което човек трябва да прави, е да споделя. Важно е да го прави убедително. Само разказвам колко много обичам да пия алоe и колко по-добре се чувствам, когато го правя. Любимият ми продукт са всички продукти на Forever Living Products. Винаги препоръчвам на хората да си купят комбиниран пакет Touch of Forever, защото предлага разнообразие от продукти, които могат да опитат и опознаят, както и да ги споделят с другите. В него има също много безплатни материали, диск с филми, договори, каталози, всичко необходимо за успешен старт. Трябва всеки един от нас да предприеме нещо още днес. Какво искате да правите най-много в живота си? Доволни ли сте да работите, за да забогатява някой друг, или предпочитате да работите здраво, за да забогатявате вие? Не можем да чакаме да дойде някой друг и да ни реши проблемите. Способност да вземеш бъдещето си в свои ръце, вместо да се оставяш да бъдеш контролиран от икономическата ситуация. Икономиката просто не ни притеснява. Ние сами си изграждаме своя собствена. За мен Forever Living Products означава сама да си избирам начин на живот. Свобода. Финансова свобода. С усърдна работа и всеотдайност може да си изградите най-добрият бизнес. Сега Forever Living вече е в моето сърце. Не мога да намеря никакво друго занимание, което да предпочета пред това да бъда дистрибутор на Forever Living Products. Иска ми се да можеха да видят компанията през моите очи. Обучавайте се и ще откриете, че тази бизнес възможност е най-добрата на света.